Иван Вуцов – една от знаковите фигури в българския футбол. На 18 януари 2021 се навършиха 2 години от смъртта му, но неговите постижения в най-популярния спорт ще се помнят винаги, а следата, която остави, трябва да служи за пример на следващите поколения. Роден в Габрово през 1939-та, Иван Вуцов поема по славния си футболен път от родния Янтра, след което играе последователно за Ботев, Пловдив, Левски и Академик София. Несъмнено най-силно впечатление защитникът прави със синята фланелка. Става 2 пъти шампион и печели 1 купа с Левски, където играе в периода 1960-1969 година. Участва на световното първенство в Англия през 66-та, като за националния отбор записва 24 мача. След приключване на футболната си кариера, Вуцов става треньор, а успехите му в тази професия също са достойни за уважение. Известен с тежките физически подготовки и строгия си подход, той бързо печели съблекаванията във всички отбори, в които работи, а те не са никак малко. Левски, Спартак Варна, Спартак Плевен, Славия, Локомотив Пловдив, Хайдук, Сплит, Арис и естествено националният тим на България. Класира лъвовете на Мондиала в Мексико през 1986. Достигаме до 8-ми на финал, но отпадаме от домакините. Левски става шампион и печели 2 купи на страната. Знаков е сблъсъка на сините с Аякс през 1975 година, когато амстердамския Грант е елиминиран драматично след изпълнение на ДУСПИ. Отборът побеждава и Барселона с 5-4 на националния стадион, но въпреки успеха отпада в четвъртфиналната фаза от каталунците. Дълги години е изпълнителен директор на Българския футболен съюз. Не случайно през 2010 година беше отличен с почетен знак от тогавашния президент на Република България Георги Първанов. Няма как да не сте доволен. Това е едно поредно признание на вашата футболна кариера. Да, естествено. Приятно ми е, че в навечерието на коледните празници и на моята годишнина получих едно признание от президента, за което благодаря, което в останащото ми време за жизнено развитие ще направя всичко възможно да защитавам и да помагам с което мога. Как трябва да бъде запомнен Иван Вуцов в личен план? Мой баща имаше един такъв култов лав или култова реплика, че България свободата на секундата, като е дошла демокрацията, се е превърнала в свободия. И той каже много важно нещо. В съблекалнята свободата е там до вратата. Като влезеш от вратата, демокрацията съм аз. Няма ден, в който да не се събуждам или да налягам и да не ми минава през спомени. Така е на нощно ми шкафче на една снимка. Един голям човек, не защото ми е баща, той като човек, като личност, като постижение, постигна много, направи много. Така или иначе, човек, който при всяко положение бих могъл да кажа, че остави своята дира в българския футбол и като играч, и като треньор, и после като ръководител най-накрая. Накрая не беше оценен. Аз малко ми е мъчно за неговия край. Значи всички коментираха и говореха, че Иван Вуцов е бил вся и все във футбол и е командвал целия футбол. Като се отказва от футболния съюз, никой не се сети да го покани. Да, мина през някакъв етап в Левски, но той беше много повече бутафорен или узорен. Не беше никакъв съветник, не никой така. Общо взето, аз даже му бях сърдит за това нещо, че повече му използваха името, отколкото това да се случва, той да дава някакви съвети и нещо. Но пак казвам, нека да го запомним с добро и така, който го е позабравил, да се сети за един голям спортист и голям човек. Една от трите велики личности в българския футбол участвал като футболист и като треньор на световно първенство заедно с Димитър Пенев и Христо Бонев. Какво постижение всъщност е това? Какво означава? И нека да не местим акцента към Иван Вуцов. Голям човек, аз го казах, предостатъчно. Много голям човек с много постижения. Факт. Това е факт. Това е, което ти изреждаш, е факт. А в тази връзка аз мога да кажа само още едно нещо. На Вуцови младши, трето поколение футболисти, което е наистина хубаво и забележително, им пожелаваме едно нещо. Така с душа и сърце им го пусна. Да гонат успеха в Славия, който тандема Вуцов и Вуцов, Иван Вуцов и Велислав Вуцов, като тогава като треньор и футболист постигнахме. Станахме втори в първенството, когато шампион стана ЦСКА, но ЦСКА тогава беше един изключително силен отбор с Стоичков, с Пенев, с Трифон Иванов, Семил Костадинов, големият отбор на ЦСКА. Той премаза конкуренцията, но ние бяхме втори, което е много хубаво нещо. Тогава имаше и финал за Купата на България. След като отпаднаше по финала, си играеше мат за трето и четвърто место и ние взехме третото место. Така че от Славия имам 2 медала.
сребърен и бронзов тандем Вуцов и Вуцов. Пожелавам на Вуцов и младши да вземат по-хубава медал от нашите двата, които спечелихме. В момента Светослав и Петър Вуцови защитават честта на Славия. Единият е вратар, а другият халф. И двамата се гордеят, че носят славната фамилия на дядо си и продължават неговото дело. Ние ще го запомним като един много голям и много достоен човек, който е постигнал много цели в живота си и не само като футболист, но и като ръководител, но и не във футбола, и като човек е постигнал много неща за себе си. Той е един голям пример за подражание и много се гордея, че моят дядо е постигнал толкова много неща и винаги ще го помня с добро. За мен моят дядо винаги е бил пример да се опитвам да подобря неговите неща, които той е сътворил във футбола и като ръководител и като играч, и не само във футбола. И беше един страхотен човек. Помните ли най-силното нещо, което той ви е казал или което сте научили от него? Може би помня, да, че за всеки един футболист най-важното нещо първо е да е жив и здрав. И второ е, че освен, колкото и качества да имаш и умения, ако нямаш характер да се пребориш във всеки един труден момент, няма да успееш във футбола. Аз в чест наистина не си спомням нищо, понеже той почти не е гледал мои мачове и той е бил централен защитник, полеви играч, не е бил вратар и не може ми да е такъв съвет. Но ми е дал съвет винаги да се стреля в целите си и да гледам високо напред. Дядото на Петър и Светослав е дал възможност на много футболисти да пробият както в Левски, така и в националния отбор. Винаги изказваше мнението си по наболели футболни въпроси и до края на живота си не загуби своята реална преценка. Аз поначало съм оптимист, но тук не мога да виждам и да кажа, че съм оптимистично настроен за това, което е. Трябва много промяна, трябва нова структура, нов начин на провеждането на всички тия неща, като почнеш от школите в детското, от материалната база, от това в клубовите, което се прави, от отношенията на президенти, за които преди малко говорихме. Така, доста виждаш, доста работи трябва да се направят, да се променят, да се служат в някакви рамки и тогава да може да правим нещо. Легендите не умират. Те остават да живеят вечно в сърцата и душите ни. Поклон пред Иван Вуцов.